оставам, че е малко монски влог. Не съм правил доста време, ще имах доста работа. Но сега отново сме малко по-свободни и в момента е 9 часа сутринта. Вече е светло и ще ходя да тренирам, да. Станах в принцип по-рано, обаче малко не исках се излежа. Тия дни между другото ставам много рано, буквално всеки ден ставам в 8 часа, лягам се супер рано, режимът ми на спане не е бил толкова добър, колкото в момента. И днес е четвъртък, четвъртък се тренираме. Това и ще направим, правим 100 push-ups challenge, правим и малко упражнение, ще отида на лостовете. Днес ще имам повече време да тренирам, защото няма да ям после вкъщи. Ще да ми взимат кръв, ще ходя на някакви кръвни изследвания и някакви прегледи там, дето са задължени от клуба, къде трябва да ги минаваме, смисъл очите, ушите, други неща. И ще ми ги тестват дали работят. Така че ще бъде интересно. Айде ходим да огъваме малко лошата, викам аз. А, брат, аз сега осъзнах, че всъщност, въпреки че е някакво слънчево и приятно, е 2 градуса. Я вижте. Леко е бахарец, всички се облякне с някакви палта. Онзи е тегъв. Онзи отива просто да огъне набързо успоредките и всичко там, каквото има. Лошчета, мощчета, всичко. Ще е на минус 2 градуса, да. Нищо не може да го спре, в интерес днес. Ама днес ще се затопли много. Всъщност то вече в Мадрид така. Януари месец е доста студен и после февруари месец е доста топо. През деня е всеки ден по 15 градуса горе, това нещо такова. Така че нямаме проблеми с това поне вече. И вече може да се тренираме на лостовете. Помните ли как мислих да се взем карта за залата? Да, вече не мисля. Защото фреш. Не е най-топото. По-студено сме тренкали, така че всъщност имахме матч. И бихме. Вече сме 8 победи и една загуба. Текущ актив и поставихме нов рекорд за най-много проблеми. Победи и на рол. 8 победи на рол. Първата ни игра беше загуба. И от тогава само сме печелили. Това беше първия кръг на сезона и утре играем срещу... Тоест, да, утре петък. Играем срещу тия, които ни биха реално, между другото. Играем втория кръг с тях. И това ще е най-важната игра за сезона ни в редовния сезон. Ако успеем да ги бием, най-вероятно ще свършим първи. Като цяло тази игра определя стендингите за това на кое място ще бъдем, дали ще бъдем първи или втори. Така че е доста важно и всички сме се подготвили много добре. Доста добра форма сме и looking forward to утре леко изчукс. Също така после ще ми взимат кръв, както казах ходя. Доста шит, не съм ял от вчера, 11 часа между другото, защото докато съм правил one meal a day, някои дни. Вчера беше такъв ден в случая. И правих карниворски влог, който най-вероятно времето, когато този влог качен, вече може да видите влога с моя опит една година с карниворство. И да, обзет не съм ял от вече 22 часа. И когато дойде време да взимат кръща, вече 25 нещо, когато трябва да е нагладно, не мога да ям, за съжаление, страната. Ще е интересно им как ще реагирам, защото ако ми вземат повече кръв, няма ли винаги шанс леко да... да поспа. Перманентно за спиене. Пристигнахме на дестинацията. Трябва да съм честен, имам още мускулна тежест от преди 2 дена. Направих брутална тренировка преди 2 дена. Час половина тренирах. Пак ето на тези господинчовци тук. И доста си ме удра все още. Но без повече тъпи приказки предания, брава. Огай лостовете! Окей, включваме с тренировката. Това беше една от по-експозивните тренировки, които съм правил последно време. Много ми е студено между другото. Очаквах да нямам чак толкова много сила, когато съм толкова не ял вече 24 часа. Обаче явно първо чилям в доста дълбока кетоза, което оттам се набавям енергията от мазните си. И второто, че съм доста лек, когато не съм ял изобщо. Днеска сутринта бях 79 кг, което е принцип съм към 81. Така че няма храна, няма задържана вода от предната вечер. Снощи всъщност не съм пил вода, защото не съм ял нищо. И се тренира доста лесно, така като съм на празен стомах, но зато аз не ги тренирам на празен, така или иначе, ма празен от предната сутрин. Тогава това е яко. Anyway, сега се прибираме и правиме кулчао, раре, дай, дай! Днеска ще бъде тегъв ден. От към стрес ставаме рано, тренираме, не ядем, то съм ял вчера и кълчар на шкото отгоре. Кът мъже, вамос! О, ето! Ми
Миналата седмица бях на суши бюфет и ядах някаква сурова риба. Седях към 1 кило сурова съмка и сега целият сега имам някакви петанца по краката. Много е неприятно. На тройка се бъде с сурова риба. Аз да не знам колко време стана. Следва толкова. Като се че кожата става червена. Е година по принцип. Тъпата сурова съмка, братле, развали ми живота. Братко, има ли тегави коуч аранжори? Гледайте какво става. И вените ще тръкват всичко от студа. Много яко! Много яко чувство, когато приключи с коуч аранжори. Просто бруталистично. Чувствам се бати и свежнатия и съм готов да се започна денят подобаващо. Което ми напомня, нека да побързаме, защото имам limited time. Следваме часовника. Окей, гайз, готови сме. Оправихме се, изкъпахме се всичко и времето все още се толкова чудесно. Тим да проведа едно важно телефонно обаждане и се запътваме към офисина, как се казва на испански. Let's go. Окей, в лабораторията съм и ми слоиха маска, вкараха в матрицата. Им даваха тук някакво номерче, което трябва да бяха навикна. Дано не е too much и дано ми дадат да снимам да така към видите какво се случва. Гледат ме като говоря на Борис, едно че говоря на... Аре. Окей, гайз, не ми даваха да снимам, обаче това, което стана в общини е, отидах, боснаха ме, взеха ми кръв, мериха ме, теглиха ме, слушаха ми ушите, гледаха ми ушите, правиха ми тест за гледане, за очаква още един час, пипаха ми корема, мериха ми сърцето, правиха ми кли още не работи, някакъв full medical check, бая са платили. И всъщност разбрах, защото в понеделник имахме schedule за този преглед и не го направихме понеделник и шефката се е доста, защото тя го е платила и всъщност трябваше друго да направим, така че е плаща още. Бая внимание, обърнах, взеш някакво доста яко вътре, вкараха в някаква камера вътре да ми мерят някакво. Функция на тялото. И обжето ми казаха, че съм перфектно здраве, пълен чукач и аз съм някакъв кажи ми нещо много. Колп. И как поддържаме това здраве, сега ще покажа. И ето така се поддържа добрата форма, ако имаме тук 600 грама телешко и 6 яйца. Днеска не знам кога ще ям вечерта, после ще видите как се развие дни, защото днеска предстои нещо, което не съм ви казал все още, ще видите после какво е то. И в момента ще ми снимат с този хамър, чука и yes. Let's go. Окей, тъй хапнахме и малко fast forward. Вече започнахме с крима, играхме току-що първата игра. Загубихме малко, не беше най-добрият перформанс за първа игра, но опитваме водите, опитваме водите първата игра. Слуша се понякога да ти направят просто бомба и да ви покажа само какво носи. Братле, каса е единственият отбор, където си имат чехли. Защо има чехли каса? Това даже няма лойка. Брат, чехли. Много мъжествено да си имаш чехли. Като бях в Бетис, имах боксерки. Доста яко. Така че може да направите реално каквото си искате. Отиваме за следващите скримове, гайз, и направо ще се включа най-вероятно след скримовете, вече бъде малко късничко, но имаме още неща, които трябва да свършим. Аре, общо. Окей, гайз, приключваме с скримовете и днеска не бяха най-добрите скримове от към резултати, но бяха едни от по-добрите от към уроци, така да кажем. В момента съм, тук чакаме да дойде шофьорът да наземе и тук има заек, който заек не знам дали може да видите. Ето там, опс, чай, накъде трябва да слъча. Екъде, в момента бяга там, цак. Но избяга, като ми видя, че го приближавам. Има доста зайци тук, като цяло, между другото. Вот това. Преди малко имаше още двама, не ги знам къде отиеха, мои се скрили някъде. Но е доста готино, някакви зайци са буквално тук, нямате една улична, не съм видял нито една улична котка в Мадрид, нито на улично куче, нищо. Зайци навсякъде, в парка до нас, зайци. Тук в този парк, зайци. Буквално има адски много зайци. Много са готини, между другото. Много са сладки. Или, по-скоро дали ще са вкусни също, да видим. Много скоро ще видим, особено е така, като идвам в офиса и като не ям, виж колко хубаво слънце по себе живота. Много яко. Особено е така, като идвам в офиса и ям поведнъж на ден, като скримваме малко повече, мога да се пусна след някой заек. Принципно. Ма да, днеска доста бързи скримваме, както виждате, още е светло. 4 игри, даже 3 и половина, защото последната я кенсълнахме. И сега отивам към летището всъщност. Да. Окей, на летището сме и си нямам никакъде като цяло къде трябва да хвара. Искам, че ме гледат някакви китайци, гадно. Какъв човек си има? Двама те всъщност, двама, един е истински, другия не. Доста е готино. Но не знам какво става, това летище адски сбъркан. Той има 5 терминала в Мадрид, мисля, или 4. Това е най-стария и обзето е доста неяк. И няколко часа по-късно след скримовете, обзето прибрах се, само че не днеска вкъщи. Имам днеска гости и съм на хотел. И в момента ще ходя да ям, защото днеска всъщност аз снимах първото ядене, кое. Сега ще отидем за второто ядене. Тук има някакъв ресторант долу в хотел, ще видим дали е готино. Мое видео, тук има много готина тераска. То даже през деня се вижда ресторанта. Има и някои игрище за падел, което е игра подобна на тенис. Някои хора даже бъркат падел и тенис. И за да, включваме от ресторант след малко. Тук в ресторант на хотел съм. Изглежда доста кози, трябва да съм честен, като се гледат някакви футболни мачове работи.
Сега всеки ти говори на испански. Храната изглежда много добре от това, което сервираха на другите хора и минутка цяло някакво доста яко също. Така че да, сега ще видим какво точно ще си изберем. И сега се спряхме да чакам удобен ден почина. Мисля, че антрикот, което е тежък стек. И за предястие, как беше? Забравих на български, имаше такава машкарета с испански меса и сирена. Ама забравих как беше на български. Както да е. Това е обжето това. А да, казваш се чаркотери тейбъл, сега се сетих. Тоест чаркотери, в смисъл чаркотери и така цяло в Испания магазините, които се продават такива сирена и месо. И то месото е хамон, което е от свински бут реално, обаче те го слушат. Тук породите са различни, тъй че е много по-различно от нашия бут, който е. Но да, това е обжето и да видим какво ще избере приятелката тя в момента тук, ама най-вероятно един антрикот земя бих казал. Това е най-добрият нутришен просто. Трябва да се храним подобаващо, мъжествено. Окей, за съжаление забравих да покажа чаркотери борда, който тук ще приключим. Но обзето имаше това сирене, някакъв хляб с някакво и азки много хамон, който е най-вкусно нещо, което казахме. И сега ще покажа стека, тук ще видя. Е, това е манджата. О, я издържа десен и глуп също. Десен. Окей, да хапнахме подобаващо. Доста прилично хапнах. Вау, този антрикот беше много добър. Само имаше кости, беше малко по-труден за рязане. И сега ще чета зъбите, къде е конеца. Трябва да мина къде има дадекесна туалетна хартия, окей. Което ще си измия зъбите и с това ще се приключа деня. И обзорито да, доста днеска фастфорнахме деня. Видяхте, не се случиха чак толкова много неща. Доста динамично. Утре обаче имаме матч, утре адски важен ден. Утре най-важният матч сезон, както казах и по-рано. Така че видим как се развият там нещата. Правя този влог, за да видите, че съм жив, да ви видите, че съществувам и че съм тук, че съществувам и че не съм се отказвал влоговето. Просто направихме късичък брейк, имахме малко затруднение, така да се каже. Но отново, вече без затруднения, we're here back at it again. И също така, в събота ще ходим много готен ресторант. Може би един от най-готените ресторанти в Мадрид, много кап. В смисъл ресторант е бразилски стекове, суши също и е бюфе, т.е. младеш колко се хъш, вау. Това е за мен, аз тия ресторанти ги скамвам буквално. Така че събота ще ходя там, това ще го влогна завършено, ще ходя на някакви много готини места. Ще може да видите горе-долу някакви работи, но да, гайс. Обзето с това приключва дни ми. Надявам се ви е харесал влога, може да напишете долу в коментарите, какво не ви е харесал или какво ви е харесал. Жут тренировката беше днеска много добре, пъмпа направим, че още ме държи много добре влезе. Също така в този хотел има доста стабилна зала между другото. Тогава ще се снима също влог и в неделя, когато се правя следващата тренировка, в момента петък и сълта почивам, днеска е четвъртък, да, така че петък и сълта почиваме. И да, гайс, оставам и we're all gonna make it 2023 на испански. 2023 е нашата кучка. Аре.